Dragi colegi, vă mulțumesc pentru acest interes към пресконференцията по повод провеждането на финалната седмица на Купа България 2017 година в Пловдив. Тук на масата на нашите въпроси са готови да отговарят Здравко Димитров, областен управител на Пловдивска област, господин Георги Тюркюков, заместник кмет на Пловдив, господин Иван Ценов, вице-президент на Българска федерация баскетбол, господин Васил Рачев, президент на баскетболен клуб Академик Балтек 99, менеджер състезания и национален отбор Христо Христов, който след това ще изтегли и жребият за финалната осмица, и менеджер събития към Българска федерация баскетбол Тодор Колев. Първо ще дам думата на господин Тютюков. Благодаря. Добър ден! То се чува. Добър ден и от мен. Добре дошли в многофункционална спортна зала Полудрума. Помогна да използваме едни думи на Васко Врачев, който си бил тясно от мен. Доживяхме Полудрум да е домакин на финалната осмица Купа България баскетбол. Сигурен съм, че сме предоставили перфектни условия за провеждането на едно нормално състезание и нека в крайна сметка най-добре се разпечелят. Не мога да скрия, че лично аз ще стискам палци на академик Балтек 99 да получи тази много симпатична купа. Това е от мен като начало. Ако имате някакви въпроси в последствие, съм готов да отговаря. Давам думата и на Здравко Димитров. Здравейте от мен. Първо искам да изкажа задоволството си, че купата беше предоставена като домакинство на Академик Балтек 99, респективно на град Пловдив. Ще имаме възможност да се уверим в качеството на новата зала, която наистина Пловдив заслужаваше отдавна. Лично ние с Иван Ценов, с Милко Рабаджински, виждам тук сред хората, сме участвали в такива купи. Това е форум, който си заслужава един от големите форуми в спортния живот, на баскетболния живот на България, който заслужава да бъде проведен в именно в едно такова ново и хубаво спортно съоръжение. Искам по тази трибуна да призова всички пловдивчани да присъстваме и да подкрепим нашия отбор, който се представя добре тази година, който наистина има едно възраждане, което всички го желаем. Лично аз много съм доволен, че залите почнаха да се пълнат пак и волейболна лица, и баскетболна лица. Това е хубаво за нас, за децата ни, за Пловдивското общество. Всички го искаме, всички го желаем да бъде и за бъдеще да продължи така. Нека наистина да има ферплей и най-добрия отбор да победи. Това е моето желание. А на публиката аз съм сигурен, че предстоят и много интересни битки на баскетболните. Още и път. Благодаря ви. За участието. Благодаря. Преди да дам думата на господин Ценов, искам да ви представя това, за което сме се събрали, това, за което ще се боря, че съм те отбора тук в Пловдив. Това е уникална купа. За първи път Българска федерация баскетбол ще връчи на победителя от турнира такава купа. До сега не сме я правили. Тя е дело на професионална гимназия Велизар Пеев в град Своге. Доста е тежка, така че най-силният отбор трябва да е спечели, за да може да я вдигне тежина 14 кг. А сега господин Ценов. Добър ден и от мен. Първо бих искал да благодаря на община Пловдив, както и на местния клуб Бултек за тази добра оферта, която направиха за организиране на турнира.
Както повечето от вас знаят, Купата на България е може би най-интересното състезание по баскетбол, защото в много концентриран период от 4 дни се срещат 8-те най-добри отбора. Почти всяка година сме свидетели на изненади. Представянето на отборите зависи до голяма степен от моментното им състояние. Мачовете се решават само в един матч, не е както първенството се играе в финалната фаза на плейофи. Това позволява да се случват такива изненади. Това е интересното на това състезание. Изключително съм доволен, че тази година ще може да бъде проведено в зала като Колодрума. Както и господин Тотиков казва, Пловдив заслужава да има такава зала и заслужава да има и такива състезания. Надявам се, че пловдивската публика ще се покаже наистина като една сериозна публика и залата ще бъде пълна почти до капацитета, който има. Амбициите ни заедно с община Пловдив и с клуба Bulltech да направим наистина едно състезание, което отдавна не е правено в България. Това нещо ще стане дума по-късно от Тодор Колев, ще ви обясни какви награди, какви игри с публиката сме предвидили. Идеята ни е да направим наистина едно хубаво състезание, наистина на европейско ниво. И не се съмнявам в това, че отборите ще бъдат пределно мотивирани, ще играят на пределна възможност, за да станем свидетели на един чудесен турнир и нека наистина най-добрият отбор в края да победи. Ако имате някакви въпроси, свързани с организацията и с ролята на всеки един от участниците, сме на разговора. Аз се предлагам да дам думата на господин Врачев, освен че много е възможно, че пусто е определен полутен, те са домакини и организатори на това събитие, така че. Момента да благодаря на община Пловдив и граф Димитров, които направиха абсолютно реални нашето желание да вземем купата в Пловдив. Година и половина след като направихме първи матч в лигата, както се задържава на борба в лигата, мисля, че това е голямо признание за нас. От името на отбора мисля, че сме подготвени да направим никакви матчове, да се превърне някакъв турнир, баскетболен турнир. И да приканим публиката в Пловдив, всички любители на спорта да ни подкрепят, да стане както казах. Един хубав празник да стане и да готови сме да се сборим и за тази купа да си остане Пловдив, тъй като е тежка да не се принася по пътя. Благодаря ви. Не на последно място един от главните организатори, всъщност е Тодор Колев, нека да разкрием малко повече подробности за изненадите, които очакват феновете и играчи по време на турнира. Здравейте от мен. Тази година за първ път ще се опитаме да направим турнира малко по-интересен за феновете, като единствената цел е да ги запалим по баскетбола. Като за доброто настроение в залата сме поканили професионален диджей Виктор Анчев, който доста години се занимава с това нещо и ще поддържа доброто настроение в залата. Както и водещ на самото събитие ще бъде Гетомен, известен български рапър. Ще проведем една кампания пред целия турнир за децата. Всички деца, които съберат подписи на всички състезатели от отборите, ще получат награда. Топки и тениски ще бъдат раздавани по време на баскетболните мачове. Също така една от големите награди на турнира ще бъдат два екипа, осигурени от двамата ни представители в Евролигата, Александър Везенков и Йордан Минчев, с екипи на Фенербърче и на Барселона. Също така ще бъдат раздадени два чифта кецове, осигурени от Българска федерация баскетбол, велосипед от Макс Пом, вечеря за двама от хотел Интерпол,
от нашите домакини от Пловдив. На финалния матч ще има игра с публиката Кош от центъра на стойност 1000 лева. И не на последно място, на всеки матч ще бъдат раздавани по 2 билета за баскетболното шоу на Harlem Globetrotters, който ще се проведе на 5 юни в град София. Също се на 4 юни в град София. Ще се погрижиме публиката да остане доволна. И каквото зависи от нас, ще може да се направим. Пропуснах да кажа. Също за доброто настроение в залата, на мача на трето и четвърто място, момчетата от Space Dunk ще представят своето шоу, което ще се проведе по време на почивката между на по времето на мача. Колеги, ако имате някакви въпроси относно организацията на турнира, сега е момента и въпроси към гостите на тази пресконференция. Относно билетите, казах, нали, пакетна цена, ще бъде всеки ден. Билетите има пакетна цена за четвъртия матч 19 лева. За 8-тя мача, за всеки ден има билет за четвърт финалите са по 5 лева, за които важат за двата мача, а за полуфиналите и за финалите е 7 лева билета. Билети ги продават тикет по-тално. И както ще има и на каста в залата на Кинодрома. Има безплатен вход за всички играещи баскетбол деца в България и осигурени билети по 2 лева за пенсионери и студенти, които ще се продават на касата на полудрома. Ученици с предварителна заявка по училищата могат да влизат на ден с билет от 3 лева. Другото, което може би е също интересно, че всички фенове в залата, ще видим, ще избереме някъде подходящо место, къде ще седи купата, която ще е покрита и горе с един стъклен похлупак и всички фенове в залата ще имат възможност да снимат с купата по време на турнира. Дали ще вътре в залата или отвънка някъде в лоето, ще намерим такова място, защото предполагаме, че интересно за феновете да имат снимки с такъв трофей. Тези награди екипите и от другите екипите как ще бъдат продавани с тонгове от билетите? Всеки матч ще имаме игра с публиката, като също така ще бъде и тонгове. За децата са предвидени доста неща, включително за 6-7 годишни деца ще има конкурс за забивки. На малък кош, да се подготвят, да забиват, така че да направим така, че да стъпваме приятелите, които ми едва сезона казала, а да не се чудат на полувремето или на участие какво да правят, да имат някакви забавления, най-различни игри, които си запават за баскетбол. Интересувам баскетбол на страна. Откъде ще може да вземете собствените за... Скорбордове ти ли говориш, Пачо Юлия? Скорбордове, които съсчитат резултати или самите кошове? За едните и за другите. Всичко е собствено. Вече са закупени от община Пловдив през общинското предприятие на функционална спортна зала. Включително има и резерви, както и с федерацията. Не знам дали ги видяхте на волейбол, работят много добре. Доста големи са, виждат се от всякъде. Комбинирани с двата видеоекрана стават и четирите могат да работят след като скоро. Залата е лицензирана за най-високо ниво състезание, така че съвсем спокойно може да се провеждат. Да, съвсем спокойно.
най-високо ниво. Сега съм вече от страна на федерацията. Много повече е това да внесете точно съдийските наряди. Каква точно? Това вече е въпрос на... Не мога да отговоря на този въпрос в момента. Знам кой са съдийските наряди. Кога ще станат ясни? И обикновено на всяка купа се правят мач за мач наряди. Има, прави се предварително... Прави се предварително наряди само за първия мач и евентуално за втория, за четвърт финалите и вече след това се правят мач за мач. Предполагам, че е ясно, че ако някой съдя не се е представил много добре, не може да се направи от начало да се знае какъв ще е наряда на съдиите, плюс това може да има на някакъв мач да стане така, че клуба, единия клуб да не е доволен от съдийството, няма как следващия мач този съдя пак да следи на този клуб. Съвсем нормално и всяка година ще се прави. Заповядайте за други въпроси, ако има, ако не, да пристъпим към тегленето на жребия.